Българското външно министерство разпространи съобщение с позиция относно статута на Яроселим. В нея се заявява, че статутът на Йерусалим като свещен град на трите монотеистични религии следва да бъде договорен чрез израелско-палестински преговори за мир, които да доведат до споразумение относно окончателния статут на палестинските територии. Всяка промяна на статута на Йерусалим, която не е постигната посредством израелско-палестински преговори, би могла да се отрази негативно на усилията за възобновяване на близко източният мирен процес. В качеството си на страна-членка на Европейския съюз България ще остане ангажирана с регионалните и международните партньори в това число с квартета за Близкия изток в подкрепа на усилията за възобновяване на мирните преговори за намиране на решение на конфликта на основата на принципа за две държави съжителстващи в условията на мир и сигурност, пише в съобщението на Министерство на външните работи на Република България.